Високо в планините на България живее баба и дядо с тяхната внучка Иглика, с кучето Шаро и котката Писанка. Една пролет дядо се седил в рябата раз и пораз. Станала за чудо и приказ. Рано една сутрин дядо отишъл да вади рябата. Най-сетне дойде време да извадим рапата. Леле, колко пораснала. Брей, черапа. Бабо, ела да помогнеш да извадим рапата. Идвам, дядо. Бащай се за мене и да извадим рапата. Брей, черапа. Викай внучката Иглика. Иглика, ела да помогне да извадя рапата. Толкова голяма стане нашия рапа не може да извади. Айде да опитаме заедно. Ей, черапа. Смикайте Шаро. Толкова голяма стане нашия рапа не може да извадим. Айде да опитаме заедно. Брей, черапа. Звикайте Писанка. Писанке. Толкова голяма стане нашия рапа не може да извадим. Айде да опитаме заедно. Брей, черапа. Няма колко повече да извикаме. Само Гризанка остана вкъщи. Айде да ви викаме Гризанка. Гризанке. Толкова голяма стане нашия рапа не може да извадим. Айде да опитаме заедно. Браво на Гризанка! Браво на дружина!